Много зависи от музиката. И от нейния стил. Сега не върви на трап рап изпълнители като вас. Вие да пеете за мира по света. Мен ми е ясно. Но ако можеш по някакъв начин пък в тази посока и ти да работиш, за да може да сме малко по-щастливи. Всички би било супер. Maybe. Едва ли, брат. <laughs> Дай малко по-позитивно, че. Добре, и, Айде. и тебе ще те чуят. Повярвай ми, брат. Тебе ще чуят много. Еми, да. Той като гледам и с последните ми неща, доста гърма, така че. Ма трябва да има и лоши във брат. Но Той, е, ти но се лоши. приемаш за лоши. Искаш да си останеш в. Но а, не искам а, да на. Просто като вече имаш. Като си набелязам по този начин, трудно можеш да станеш. Въпреки, че, нали, аз това се опитвам, това целя. Но просто музиката ми няма как да се промени. Аз имам доста тематики на. Това какво обграждам като цяло с музиката си, не е само нали, купони така нататък, в поличните ми неща ги пускам за албуми за истински ценители. Но пък ако се променя, значи променям себе си и няма да е истинско това, което правя. А ако се промениш вътрешно до такава степен, че това да промени музиката ти? Няма как това да стане. За съжаление. Защо? Не мога да се промена аз и да пея такива неща. Прим. Не да пея, да... Еми, значи... Стихозбирки да правя върху бит. Ами именно това, т.е. ти ако се промениш като личност, неминуемо и твоята музика ще се да, промени. Да, но аз не мога да това, се значи. променя до така степен. Знам го. Защо се самоограничаваш? Не съм мислил, че мога. Какво да, какво, какъв човек да стане? Не мога да кажа. Мисъл, животът аз... е много цветен <към> и различен. Не се виждам в този хабитат просто, Стевко. Няма не се виждам в този хабитат да бъда извън улицата. Аз тя винаги е била част от моя живот и ще продължава да бъде част от моя живот. Това, че мога да ги науча по някакъв друг начин, да не правят нещата, които съм правил, да. Но да отида, примерно, вече да се промена, примерно, че съм направил пари вече и така нататък, да отида вече да се изместа, да си смена компанията, да ходя с някакви костюмари и така нататък, да пея за това, че отиваме при костюмари, а, че пиеме шампанско и така нататък, няма как да станете. Улицата винаги ще бъде част от моя живот и се надявам аз по някакъв начин да а, едукирам Младите да не правят моите грешки, да успеят да направят своето по-различен начин. Ма, бабка, ти еволюираш, ти като всеки човек се развиваш. Ти в момента си на 30. Да. На 50-60. Трудно един такъв човек на тази възраст ще пее за улица. Ма, аз няма да пея до тогава. Брат. Какво със, мислиш със, да правиш тогава? Съсилно ще се занимавам с някакви други бизнеси. Много искам си отворя ресторант да имам, обаче за по-специфични ястия. Улична храна, да. Сега не искам пък да е мега пържена и мега, мега вредна, защото пък в момента аз не пропо проповядвам това нещо. Но ми е било мечта да имам, примерно, такъв, такъв ресторант за бързо хранене, но просто да е различен, да не е фастфуд, нали? Типичният фастфуд. Аз какво как? Искам да имам ресторант за бързо хранене, но да не е фастфуд. <laughs> Както и да е, просто да е по-интересно, да не е чак такова джънк. Искам да имам браснарница, някакви такива работи, които съвсем скоро ще осъществят силност. Е, такива малки неща, брат. Но не мисля да се занимавам с музика още дълго време. Още, още 5-6 години, брат. Макс. Скъпи приятели, бързо напомняне измежду разговора ни с бобката от Мърда Бойс да се абонирате за моя канал. Това не го правя просто така да ви го напомням, а просто искам да насоча вниманието към това, че колкото по-голяма аудитория имам, толкова по- Смели покани ще имам за гости и съответно ще мога да качвам и качество и количество. Така че към камбанка. Благодаря. Насладете си на остатъка от разговора. На 40 години, брат, че пея, въртле нещата е и какво си, брат. Аз, аз толкова време живот издраш, имам деца, работи, още не ми е до това нещо, брат. Аз сега имам време да хова на улицата, се виждам, нали, много хора на 18-19 години работят за мен. Аз имам към 16-17 човека екип. Ама, брат, на 3-6-7 да се я пея, въртле че съм на улицата. Такова, това вече си е някакво такова деградирало. Да, радвам се, че имаш правилно усещане. Да. Аз имам толкова живи примери за някакви мои приятели, където до ден днешен на улицата, брат, и не могат прокопсват, брат, седат, пият бири, пушат. Те и същи цикъл. Със сигурност ти го имаш подобно нещо на да, да, разбира се. Аз това не мога да приема. В смисъл ти каква амбиция трябва да имаш за живота си, за да седиш и да правиш това постоянно. Нещо, което ти притежаваш, а може би на мен ми е било в а, дефицит като дете, тъй като аз съм получавал нещата си, айде не наготово, но просто съм имал по-стабилна, да кажем, семейна среда от да, твоята. Да. Ти си развил един голям предприемачески дух. Да. И затова ти мислиш само в посока бизнеси. Аз в момента по-скоро мисля в посока как да съм полезен на другите и как да вдигам качеството на това, което правя. Тоест, комерциалният фактор до някъде в моите разсъждения отсъства, за което съм нещастен. Просто, може би, трябва да извръя още малко, някакъв път в живота си, така че да придобия малко повече ясно твоето мислене. Ами, всеки се учи от друг, ако си достатъчно, интелигентен. Ето, и аз сега бих взел твоите думи и да помисля как да надграда качеството върху това, което правя. А иначе относно бизнеса, според мен това си е вече дарба. Ти си най-ясно. Гледай сега колко хора. Това в момента е комерциално. Хората отиват учат бизнес администрация. Учат нишите на бизнеса. Брат, ти не мога ми на чаша. Сел ми диспен, както завършваше вълкът, вълкът от Wall Да. Или го имаш, или го нямаш според мен това нещо. Да, и не е нужно да го имаш, защото има хора, които могат да са предприемачи и трябва да бъдат, другите пък са щастливи с това да са, примерно, продавач-консултанти да, да. или пък да работят за някого. И в това няма нищо лошо. Едни могат да работят с ръцеци, си, други могат да работят с мозъка си. Да, за да не става много вождове, малко индианец. Трябва да има и индианец. Да имаш... Много добре знаеш, че разликата между шеф и лидер е огромна. Винаги съм мразил моите момчета, когато ми вика че е в брат. Това много ме дразни, брат. Е, това е таверското такова шеф. Не, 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 не. е така, е, е шеф, е какво си е? това нали, тук да не звучи някакво грандоманско и така нататък много мраза да та дума. Аз, може да се кажа, примерно, че съм човек, който съм. Да кажем, който ще им проправи прът, път и ще вървим рамо до рамо когато те бутат един бетонен блок, аз няма се да отгоре да им дам заповеди, аз ще се до тях и ще им помагам. Но няма как, според мен, е, Стевко, а, да искаш да си шеф или както те го казват, нали, шеф, да бъдеш, аз съм, нали, считам себе си за човек, който примерно може да бъде като лидер на, на, дадено нещо, ако не си бил войник преди това и не си изживял този път, ако не си минал житейския път, на това ти да бъдеш най-отдолу на пирамидата, за да, си, да си изкачваш на нивата ти нямаш нужните качества, не можеш и да помогнеш на дадените хора. Повечето хора, които възприемат себе си за шефове, са едни комплексирани момченца, които има е дадено всичко на готово. Аз съм тръгнал от нищо, знам как е. Знам, примерно, моите момчета, че са повечето са, а, нали, тези, които са на моето ниво, горе долу, които ми помагат, са на, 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 моите години. Но имам едно момче, което на 19-20 години, което е Разбира нещата и направо го считам за, за, за мой протеже. От малък съм го взел. Сега не казвам, че наистина на нещата са ни били мега чисти. Сега няма какво споменавам. Не е хубаво на училище да върши някакви други работи за мен, но той израсна и наистина е станал един мъж, който аз се гордея с това нещо, че съм решил да, да го хвана до себе си, който има нали, подобна съдба на моята. И вече прави хубави пари.